Инстинктът за самосъхранение на партиите не сработи в 50-тото народно събрание и те не успяха да намерят съгласие за да формират работещо редовно правителство и парламентарно мнозинство, което да го подкрепи. Сега на дневен ред е избор на служебен премиер и министри. Това е актуалното от политическия дневен ред, а предстоят седми поред предсрочни парламентарни избори. Темата ще дискутираме с социолога Геновева Петрова от агенция Alpha Research. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Защо според вас не се стигна до изпълнение на този сценарий да се смени сегашният председател на парламента с друг, който пък да е един от кандидатите за поста служебен министър-председател? Ами аз бих могла да, така, да съдя защо се стигна до тук. Единствено, разбира се, по официално лансираните информации, които в интерес на истината бяха доста оскъдни. Най-вероятно, поне от всичко, което чуваме и четем, се е стигнало до съгласие между парламентарните групи, които най-вероятно щяха да инициират този процес, до съгласие кой всъщност да бъде този нов евентуален председател на парламента и респективно кандидат за служебен премиер. Това е извън конкретното събитие и конкретното, всъщност, не случило се събитие и симптом за нещо много важно, че парламентарните групи, партиите, които в момента присъстват в българския парламент, са в същата невъзможност да намерят общ език, да намерят общо решение и да, в крайна сметка, по някакъв начин, най-накрая след толкова неуспешни опити, да зададат една по-различна посока и решение на кризата. Крайна сметка обаче тези партии, които стояха за този сценарий, би трябвало да знаят много добре, че, както самият президент каза, негова е крайната дума. А той се изказа много рязко, че би бил, евентуално приел такъв сценарий. Вижте сега, това означава ние малко да разсъждаваме върху това какво знаят, какво не. Факт е, наистина да, че те най-вероятно знаят. Факт е обаче, че най-вероятно така се е залагало при обсъждането на този сценарий, на варианта, при който просто президентът е в такава конфронтация с сегашния служебен премиер, че би приветствал възможността да спре вниманието и избора си при следващото служебно правителство на някой друг. Но това наистина са хипотези и въпроси, на които трябва да отговорят всъщност представителите на тези политически формации. От наша гледна точка, от гледната точка на наблюдатели, тази инициатива също би казала, че изглежда по-скоро пожелателно, затолкова доколкото ако има нещо, за което бих се съгласила с президента, то е, че все пак не може да излучи за официален премиер човек, който току-що е назначен на съответния пост. Не коментирам въобще, този човек може да има прекрасни и политически и управленски качества, но очевидно това би било така включване на държавния глава в един сценарий, както го наричате, който не говори много добре за парламентарната демокрация. С промените в Конституцията се ограничи избора на президента за служебен премиер. Това обаче промени политическата игра, защото разми и политическата отговорност. Така е. Проблемът е, че промените в Конституцията сами по себе си аз не бих хвърлила изцяло върху тях отговорността за размитата политическа отговорност, защото тя е наистина най-вече отговорност на самите партии. Те биха могли да проявяват такава и при старите разпоредби на Конституцията и при променените. Включително, ако вземем пример с вчерашните консултации, които така минаха изключително формално, бих казала разочароващо формално, ако политическите партии имаха желание и намерение да се възползват от тази, макар и формална възможност, можеха да го направят, нещо, на което не станахме свидетели. Така че, каквато и да е форма, каквато и да е политическа технология да бъде въведена в нашия политически живот, ако играчите, които трябва да работят и да действат според тези правила, не го направят, тези правила могат винаги да бъдат опорочени и винаги да изглеждат като нещо много лошо, вредно, пречещо и така нататък, както и обратно. Ако имаме политически формации, които се отнасят отговорно към това, правилата, дори несъвършени,
не биха могли да неутрализират така, усилията за намиране на решения. От тук насетне ясно е, че ще разберем кой ще стане служебен премиер. В следващите дни няма да остане без служебен кабинет, това е ясно. Предстои една предизборна кампания, седма поред. Какво ще променят политическите сили или аз, както се изразих в началото на нашия разговор, ще сработи ли този инстинкт за самосъхранение, защото според някои ваши колеги те са изправени до ръба на пропаста? Ами, вие много правилно така отбелязвате, че наистина така всички вече се чудим докъде може да стигне, бих казала, липсата на какъвто и да е инстинкт за самосъхранение. От това, което виждаме до момента, аз лично не откривам предпоставки у представените в 50-тото Народно събрание партии и въобще парламентарни групи и независими народни представители. Не виждам предпоставки да така за някаква положителна промяна. Разбира се, не изключваме възможността да станем свидетели на нещо и което да ни изненада приятно, но лично смятам, че няма да бъдем свидетели на това. Виждаме, пак ще се върна и към вчерашния ден, ние виждаме едни партии, които като че ли са така изхабени, изтощени, лишени от, включително и от амбиция да променят нещо по-съществено. Най-добрия случай, опитващи се да запазят влияние и позиции, с които разполагат към момента, но надявам се, дават се сметка, че това по никакъв начин не им помага дори да задържат тези позиции. Аз лично очаквам, че в така предстоящите вече през есента поредни предсрочни избори ще им бъде много трудно да възвърнат вече отдавна загубеното обществено доверие, да накарат хората да излязат в по-голяма степен да гласуват и респективно да ги подкрепят. Ще имаме по всяка вероятност парламент, който ще стартира своята работа с още по-ниска обществена легитимност. Аз имам усещането, че политическите лидери искат да вземат вашата професия, защото каквото и да направят, те едва ли не правят едно социологическо проучване, как ще ги приема техния електорат в една или друга посока. Дали ще одобри това действие или ще го отрече? Вижте, по принцип, за всеки политик е важно да се съобразява с нагласите на хората. В крайна сметка, той е в тази си роля, за да служи, най-общо казано, на избирателите и на собствените си привърженици, пък и на всички хора в страната. От друга страна обаче, така политическо поведение, което е подчинено изцяло на общественото мнение и се води изцяло по него, така историята е показала, че ако има успех, то този успех в най-добрия случай е краткотраен. Не може една политическа формация, една политическа партия, която има претенции, амбиции за устойчивост, за така по-дълъг политически живот, да разчита на това. По простата причина, че ако тя наистина е създадена и участва в политическия живот с идеята да прави това дългосрочно, тя би трябвало да отстоява собствени политически и идеологически позиции. Тези политически и идеологически позиции неминуемо се разминават с така настроенията на голяма част от хората в конкретния момент. Освен всичко останало, така трябва да се вземат на моменти, особено кризисни моменти, така наречените непопулярни решения. Популярни решения, на които за последно бяхме свидетели, мисля, в края на 90-те години правителството на ОДС, които много често костват буквално така политическия живот на политиците, които са се ангажирали с тях, но пък това са решенията и това са формациите, които оставят наистина следа, не само в историята, а и върху живота на хората след това. Крайна сметка, тогава бяхме в една невероятна икономическа криза и трябваше да се вземат такива непопулярни решения. Предполагам, че ако сега бяхме в нещо подобно, отдавна тези парламентарно представени партии нямаха да бъдат в парламента. Аз имам чувството, че те са блокирали всяко едно свое действие от страх да не изгубят избиратели. Вместо да се стремят да разширяват своя електорат, те държат на него и не го пускат. Ами това е малко парадоксално. Да, наистина създават такова впечатление, но е малко парадоксално, защото правейки и действайки по този начин, те всъщност губят. И губят все повече от привържениците, които
доскоро наричаме техни твърди симпатизанти. Значи, ако първо загубиха така по-слабо заинтересованите от политика привърженици, сега вече виждаме, че и ядрата, за които те вероятно погрешно смятат, че не могат да бъдат стопени, не могат да бъдат загубени, все повече и все повече се свиват. Въпросът е до каква степен ще продължи този процес и въпросът е ще има ли така формация или формации, които биха могли да така да получат някаква по-консолидирана и по-стабилна подкрепа, за да се превърнат в наистина в силната алтернатива на това политическо съсловие, което в момента наблюдаваме като основни играчи. Последен въпрос, тъй като може би в тези месеци до изборите вие ще направите няколко изследвания. Очаквате ли в следващия 51-и парламент да има нови политически сили, които обаче по някакъв начин да катализират съставянето и на редовно правителство? Вижте, към момента ние нямаме емпирични данни, които да ни, как да кажа, да ни правят уверени в така еднозначен, кратък отговор положителен на вашия въпрос. Но аз лично смятам, че присъствието на такива политически формации, било по-малки като парламентарно представителство или по-големи, е задължително. Защото няма добър вариант, ако и следващото Народно събрание не успее да излъчи правителство. Затова и ако ми позволите, ще споделя нещо, което като моя оценка, как би могло да се стигне до разрешаване, излизане от този омагьосан кръг. Това, според мен, може да стане, ако има едно ясно, категорично предизвикателство, поставени от общество, от медии, от всички хора, които сме заинтересовани, към политическите играчи, още преди изборите, нека да посочат не с кого няма да работят. Ние знаем, че с кого не искат да работят, но с кого биха влезли в управление. Дори ако този, с когото така евентуално управлявате, е техния най-остър политически опонент. Има примери в Европа, които точно по този начин партиите, знаеме, още преди изборите заявяват потенциалните коалиции, а хората вече решават коя точно конкретна партия от тази потенциална коалиция да подкрепят. Това е една добра идея, споделена и от други ваши колеги. Не знам дали обаче ще се съобразят с нея политическите лидери. Благодаря ви. Ще наблюдаваме какво ще се случи в следващите два месеца и половина до изборите. Наш гост в Добро утро Европа беше социолога Геновева Петрова от агенция Alpha Research.